Здравейте, аз се казвам Мони и в днешното видео ще ви покажа как да комбинирате и носите един от задължителните атрибути в мъжкия гардероб, а именно тъмносин блейзър. Начините, по които ще ви посъветвам, са по-скоро casual варианти. Така че нека да започнем с първият. Първият вариант е много подходящ за ежедневна офисна среда, тъй като комбинацията, която съм направил, е с тъмносин блейзър, кафява вратовръзка и сиви чино панталони. Вторият вариант е малко по-лежерен, но също така е подходящ отново за офиса. Махнал съм вратовръзката, добавил съм една жилетка, която добавя известна доза елегантност под самият блейзър, и чино панталоните съм ги заменил с други чино панталони, но с странични джибови, а мокасините замених с така наречените дезерт боти. Третия вариант, по който може да носим тъмносиния си блейзър, е варианта, в който е най-casual. Много е подходящ за разходките през уикенда, за моментите, в които отиваме да пиеме бира с приятели. Под блейзъра съм сложил съвсем семпла, бяла тениска, чино панталоните съм ги заменил с износени дънки, без чорапи съм и обут с тренери. Това бяха моите предложения за начините, по които може да носите вашия тъмносин блейзър. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за нашия канал, а за ежедневни инспирации да ни следвате в нашите профили в Facebook и Instagram. За в бъдеще може да оставите вашите коментари и предложения за всичко, което ви вълнува под нашето видео. Благодаря ви!